Up by Lionel Messi, it's rolled through. Crepeau has to come out there, but it's an opportunity for the opening goal. Julian Alvarez, 1-0 for Argentina. Driving straight at the Canada back line, Lautaro Martinez. Game over. Of the counter-attack, Messi in space with options. Rodrigo de Paul outside and he uses that to just create that. Този път си е центриране. Отново топката е изчистена, но не. Този път няма прошка. Лаутаро Мартинес открива резултата. Ето, че в края на срещата Аржентина ще стигне до победата. Победа, която търсеше през целия матч. И Гонсало Монтиел. Жовани Лоселсо пък действа в халфовата линия. Сега Лаутаро вкарва 1-0 за Аржентина. Страхотно изпълнение на Лаутаро Мартинес, който успява да се разпише в трета поредна среща за Алби Селесте. Флагът към момента остава. Сега отново Лаутаро! 2-0 за Аржентина. Втори гол за Лаутаро Мартинес, четвърти за него от началото на надпреварата. Страхотно представяне от капитана на Интер. Меси. Добро подаване! И 1-0 за Аржентина. Алби Селесте повежда. Лисандро Мартинес успява да вкара, след като първо Меси изпрати топката към близката града. Там имаше футболист от Аржентина, който я отклони към далечната. С 1-0 с гол на Анхел Ди Мария. Сега възможност! Еквадор изравнява! В добавеното време Ебола изпрати топката към наказателното поле. Изключително важен момент. Меси. Греда! Паненка от Меси, която среща горната греда. Лионел Меси изпуска дуспа. Срещу него е Дибо Мартинес. Мена стреля! Дибо Мартинес е тук! Невероятна намеса на Дибо Мартинес! Хулиан Алварес! Страхотно изпълнение. Въпреки грешката на Меси, ето че Аржентина е напред. Минда срещу Дибо Мартинес! Мартинес закова и тази топка! Заключи вратата Дибо Мартинес и отразява всеки един изстрел към Домингес. Домингес може ли той да направи нещо? Не, защото Макалистър е максимално прецизен. Също в случая Ебола няма да има. Ебола се представя чудесно. Страхотно изпълнение на Ебола, който задържа все пак надеждите на Еквадор. Донесла титлата на Аржентина срещу Франция. Сега отново се разписва. Гонсало Монтиел, кралят на дуспите за Аржентина. Кайседо, изстрел и гол. Успя да вкара Жорди Кайседо. Той можеше да се разпише и в добавеното време. Отаменди! Аржентина продължава напред. Алби Селесте се измъчиха срещу Еквадор. Лионел Меси пропусна дуспа. Страхотно подаване, отличен контрол на Алварес! Ето това е! Един човек трябва, който просто да смени ритъма. Един човек, който с прострелно подаване да разбие защитата на Канада. И всичко става с лекота. Просто овладяването на Хулиан Алварес бе от друга планета. Пол пита да върне отново към Меси. Лошо изчистена топка! 2-0 за Аржентина! Енцо Фернандес е на път да прати Аржентина на финал.
Ahí vemos que al final está repleto el Hard Rock Stadium, la concentración de Lucho Díaz, lado derecho de la imagen argentina, el lado izquierdo Colombia. В националния отбор възвърна формата и той тук си има. А виждаме и защо Джон Кордоба играе като титуляр, но може да продължиш с твоите думи. После ще връщат се все по-назад, за да помага за изграждането на тези атаки. Нещо, което можем да видим и разберем само статистиката. Сега обаче се опита да завърши атаката Лео Меси. Рикошет и топка завършила в ръцете на Камило Варгас. Един срещу друг днес имаме футболисти, които създават този момент. Джеферсон Лерма, изстрел от далечна дистанция. Страхотно изпълнение на Джеферсон Лерма, който потърси още едно попадение, след като класира. Се съобразяваме с тях, за съжаление. Аз много пъти съм негодувал от някои съдийски решения, но в крайна сметка, когато човек отвори книгата и прочете правилата на FIFA за провеждането на футболните срещи, които се променят пък и постоянно, може да разбере. Мача финала не си играе, си печели. Така е. В момента. Така е. Натам Централен защит не попадна. Илан Мухика, 4 бранители. Шанс обаче сега за Колумбия и много хубав удар. Но покрай вратата на Сантьяго Ариас, Ричард Риос, Джеферсон Лерма и Джон Ариас в полузата. В атака той си прави. Страхотно отклонена топка, удар с глава, след това от много чиста позиция. Не успя Давинсон Санчес да насочи до вратата на Дибо Мартинес. Колумбийците бележат по 11 гола и двата случая стигат до финала. 1975 загуба от Перу, 2001 победа срещу Мексико и единствената титла на Колумбия, което, честно казвам, само веднъж да е триумфирал в специално издание за 100 години Копа Америка. Странно. За домакин бе избран избрана страната на Съединените американски щати. Меси започна с пропусната дуспа. Правилата се едни, но... Страхотна възможност сега за отбора на Аржентина! Гол! Не, няма да има попадение. И аз се изненадах от това, че колумбийските футболисти спряха да играят. Топката бе пратена във вратата от човека, заменил Лионел Меси, Николас Гонсалес. Но резултата остава 0 бие. Имаш голяма новела там. Взимаш го, не взимаш го. Хубаво центриране към далечната града. Отклонена топка! Тя мина на сантиметри от гредата. Това можеше дори да бъде попадение за Аржентина. Изключително активен, изключително полезен в атака Николас Гонсалес. Втора минута изтече. Анхел Ди Мария ще центрира. Подаване отклонено от Кути Ромеро и удара го има, но е много неточен. И отново Нико Гонсалес. Може ли накрая това да се окаже героя за Аржентина? Ще гледаме продължение минимум. Тъжното е, че Лионел Меси няма да участва в тях. Контузи се вече. Пас за Депол. Шанс за Аржентина! Не! Няма да има гол. Спасяване на Камило Варгас. Да, говорим за Емилиано Мартинес, но и под рамката на вратата на Колумбия има един grandest of manners, and he was waiting for that pass. It didn't come his way, if indeed it is to be the end. Lautaro Martinez might do it. He's in on goal. He never misses. Lautaro Martinez for Argentina. Deep in extra time. His 5th goal of the tournament. And that is how to make up for missing out on so much of the glory at the World Cup when he was injured. So many others have missed. He never looks like he's going to miss. Messi smiles again at last. And Argentina are minutes away. The extra time. And finally it ends. And the smile plays across the face of Messi and across the world for Argentina. Lautaro Martinez is the hero again. Argentina retain the Copa America. The champions of South America, this tournament different to any other. They found a way to win it once more, and now they stand alone, Argentina.
It's a record 16th victory, moving clear of Uruguay, and what a record run of success. Copa America.